вход Господен. Ще моля да се изправим в уважение към Божието Слово и да отворим на Евангелието на Лука, глава 19. Теди, ще можеш да седиш текста и да сменяш като свърши. Ще прочетем Евангелието на Лука, глава 19, от стих 28. Стих 28 подсказва момента, от който Исус започва, много интересна фраза, да се изкачва към Ерусалим. В Библията Ерусалим е на хълм. И винаги няма значение от коя точка си на Израел. Когато отиваш към Ерусалим, ти се изкачваш към Ерусалим. И от Ерусалим, като ходиш на друго място, слизаше от Ерусалим. Така е в Евангелията. И това е момента, в който започва страстната седмица на нашия Господ и Спасител Исус Христос. 20 глави или 19 глави до този момент Исус Христос е описан живота му в 3 години и половина. И изведнъж в 8 глави се оказва, че се описва една седмица от живота на Спасителя. Та явно трябва да обърнем внимание на тая част и тя започва така. Предишния разговор имал с хората и като изрече това, Исус тръгна напред, като се изкачваше към Ерусалим. И когато се приближи до Витфагия и Витания, до хълма, наречен Елионски, прати двама от учениците си и им каза: «Идете в селото, което е насреща ви, в което като влизате ще намерите едно вързано осле, което никой човек не е възсядал. Отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита защо го отвързвате, кажете така: на Господа трябва». И изпратените отидоха и намериха всичко, както им бе казал. И като отвързаха ослето, стопаните попитаха: защо отвързвате ослето? А те отвърнаха: на Господа трябва. И го докараха при Исус и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исус. И когато той минаваше, хората постилаха дрехите си по пътя, а когато вече се приближаваше до превала на Елионския хълм, цялото множество ученици почнаха да се радват и велегласно да славят Бога за всички велики дела, които бяха видели, и казваха: «Благословен царят, който иде в Господното име! Мир на небето и слава в висините!» А някои от фарисеите от множеството му казаха: «Учителю, смъмри учениците си!» А той отговори: «Казвам ви, че ако тези млъкнат, то камъните ще извикат». И като се приближи и видя града, плака за него и каза: «Ех, ако ти бе познал поне в този ден това, което служи за мира ти. Но сега това е скрито от очите ти, защото ще настанат за теб дни, когато твоите неприятели ще издигнат валове около теб, ще те обсъдят, ще те притиснат отвред и ще те разорят. И ще избият жителите ти в теб и няма да оставят в тебе камък върху камък, защото ти не позна времето, когато беше посетен». Може да седнете, мили брати и сестри. Една интересна история, и ако преди в предишни дни сте успявали да минавате през страстната седмица за всеки един от дните, ще обърнете внимание, че за Исус имаше едно много специално място – Витания. Така ни казва и текста, че той отива в това място, близо до Витфагия и Витания. И ако четеме страстната седмица, ще видим, че почти всяка нощ, след като свършваше делата си в Ерусалим, Исус се връщаше обратно в Витания. Спомняте ли си кой живееше в Витания? Кой беше там? Едно семейство. Лазар, Мария и Марта. А Лазар, какво беше интересно с Лазар, спомняте ли си? Вчера го празнувахме, всъщност е станало предната седмица, ама няма проблем. Исус възкреси Лазар. И ако си спомняте и сте чели на друго място, се казва, че Исус много обичаше това семейство. И това е една малка вратичка, която ни се отваря относно човешката част на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Той обичаше хората и обичаше да прекарва време с тях. Не беше интроверт, не беше такъв, който не обича да общува с хора, ами често ходеше там. Може да кажем, че е било като
за тая особено страстната седмица е било като базата, мисионерската база на Исус Христос. Защото Бог прати Сина Си на този свят, за да бъде света спасен чрез Него. Един вид Исус е мисионерът, Божия мисионер, който е тук. И той избираше да отсяда в домовете на хора. И тая история е много мила в Витания. Витания, Витания. Въпросът, който докато четях текста, си казвам, колко би било хубаво твоя и моя дом да стане Витания. Да стане мисионерски дом за делото на Исус Христос. И това е важно да обърнем внимание, защото Исус каза, каквото сте направили на тия най-малките, нали всеки един е по-малък от Исус, на мене сте го направили. И книгата Евреи също ни окуражава да не спираме да бъдем гостоприемни. Та има нещо в тая история, което е много сантиментално. Че Исус обичаше да е сред хора, Исус обичаше да общува с хора и имаше хора, които много го обичаха и семейство, което и той много обичаше. Просто бяха близки. Нали? Всеки един от нас има близко семейство, близки приятели. Е най-вероятно Исус е бил с това семейство, Мария, Марта и Лазар. Открехване се една лека вратичка на човешката природа на нашия Господ и Спасител. И въпреки, че това не е основната тема на текста, все пак е важно за тебе и за мене. В твоя дом витание ли е? В твоето сърце витание ли е? Там мястото, където Исус е обичан и мястото, където Исус обича да бъде. Исус обича ли да бъде в твоето присъствие или когато дойде ти се занимаваш с абсолютно всичко, но не и с Него. Вие спомняте историята там. Марта шета, готви, прави всичко, което трябва да прави. Нищо грешно. Мария стои в нозете на Исус. Марта казва, Господи, много ти се моля, накарай я да дойде да ми помага. Аз тук се скапвам. Исус каза, Марто, Марто, за много неща се притесняваш, но само едно. Само едно е важно. И Мария избра това. И няма да й се отнеме. Отново, въпросът е, твоя дом, твоя живот, витание ли? Мястото, където Исус обича да отсяда ли? Отделяш ли време за Него? В останалата част от историята ще зададем три въпроса. Исус цар ли е? Ние тук пеем песни, цар на моето сърце и всички тези работи. Но ще видим текста какво казва. Исус цар ли е? Ще обърнем внимание, ако е цар, какъв вид цар е? И след това, ако той наистина е цар, какво означава това за тебе и за мене? И преди да продължим, искам да ви прочита първите стихове на Евангелието на Лука, за да разберем защо Лука пише Евангелието си. Лука не го пише просто е така да има нещо за Исус. Чуйте каква е специфичната цел. Това е Лука 1 глава, от 1 до 3 стих, до 4. Понеже мнозина предприеха да съчинят повест за съвършено потвърдените между нас събития, т.е. това не са измислици, това е реалността, както ни ги предадоха онези, които отначало са били очевидци и служители на Словото, видя се добре и на мене, който изследвах подробно всичко отначало, да ти пиша наред за това, почтенни Теофиле, за да познаеш достоверността на това, в което си бил получаван. Евангелието на Лука е писано към човек, християнин, който най-вероятно е започнал да се съмнява дали цялата тая работа с Христос е вярна и е истинна. И Лука казва, реших да изследвам всичко. От очевидците, най-вероятно интервюирал Мария, Божията майка. И да ти го напиша с една цел, да си напълно уверен, че тия дела, които Исус е направил, са наистина достоверни. И на мястото на Теофил може да сложим и твоето и моето име. Може да сложим Георгия, може да сложим Иван, може да сложим Петър, може да сложим всяко едно от нашите имена. Защото в даден момент ние се спъваме във връзката ни с Бога. Минават трудности,
минават изпитания. Да, може да не го изказваме съмнението, но понякога има някаква нотка на съмнение. Та Лука пише и тая част за цветница. Отново с идея Теофил да бъде напълно уверен в Господа, въз основа на съвършено потвърдените събития между нас. Историята е направена на три картинки. Първата картина Исус слиза от Елеонския хълм към Ерусалим. Ерусалим по това време, по празника на Пасхата, от 100-хиляден град, сигурно е 1-милионен град, защото поклонници, евреи, които живеят в чужбина, и такива богобоязливи езичници, това са хора, които не са евреи, но са приели еврейската вяра, идват на този ден, на този празник, за да се поклонят на Господа. Един от тях, между другото, е внуха, който Филип е етиопец, ако си спомните историята. Е, той е такъв поклонник на Господа, само че е от Етиопия. И града е пълен с хора и всички хора очакват нещо, защото празниха Пасха говори за Божие освобождение и всичките пророчества, които сме изучавали цяла година, говорят за това, че един ден ще дойде цар. Има едно специално пророчество в Исаия, което казва, че този цар ще дойде кротък и възседнал на осле, на магаренце. И че той ще може да спасява. И виждаме в историята, Исус се появява по този начин и текста казва, когато вече се приближаваше до превала на Елеонския хълм към мястото, цялото множество ученици почнаха да се радват и велегласно да славят Бога за всички велики дела, които бяха видели и казваха, благословен царят, който иде в Господното име, мир на небето и слава в висините. И тук въпросът е, сега хората очевидно разпознават Исус като цар, защото това е момент на очакване. Очакваш да се яви Спасителя, очакваш да се яви Месията. И те знаят пророчеството от Исаия, дори в другите евангелията те дори го цитират. Осанна, спомняте ли си тая фраза? Означава спаси ни. Осанна, Давидов сине. Спаси ме или спаси ни, Давидов сине. Обаче, за да не си помислим, че само хората си мислят кой е Исус, пък Исус не знае кой е той, обърнете внимание как започва цялата история. И когато се приближи до Витфагия и Витания, на хълма, каза на учениците си, идете в селото, което е насреща, в което като влизате, и вижте как той им казва какво ще видят, какво ще кажат, какво ще стане. Тоест власт. Той човек има власт. И ще видим накрая, че е царска власт. И ще видим, че много повече от царска власт, самата история казва, ще намерите вързано осле, което никой човек не е възсядал, отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита защо го отвързвате, кажете на Господа трябва. Представете ли си да си имате магаренцето отвънка на двора, на оградата вързано, изведнъж да дойдат двама и да тръгнат да го развързват. Какво ще кажете? Какво правиш, бе? Какви са тия работи? Това да не е твоето. Защо го отвързвате? Отговор е, на Господа трябва. И текста ни казва по-нататък, че наистина така правят. Стопаните питат, защо отвързвате ослете? Те отвърнаха, на Господа трябва и те ги оставиха. Ще кажеш, че тая фраза на Господа трябва носи някаква огромна сила. Ние знаем на царя на царете и на господаря на господарите трябва. Той, който е създал и тебе, и мене, и ослето, и абсолютно всичко, в момента има нужда от услугите на това осле. Та виждаме, че не само хората вярват, че Исус е царят, който идва, ами сам Исус вярва също, че той има тая царска власт в себе си. И това е важно. Християнството не е само няколко хора да се наумят разни неща. Християнството е Божието откровение към Исус.
Историята вече я знаем. Исус се качва на магарето и тръгва към Йерусалим. Хората започват да го прославят, хвърлят дрехите си на земята, някои с палмови клонки веят. Между другото, обърнахте ли внимание какво е това животно? Необяздено. По принцип, много диво. Освен, че е магаре, ами е и магаре, което не е опитомено, така да кажем. И изведнъж Исус сяда на него и няма никакъв проблем, а нека си представим каква е тълпата и ни крещат, други викат, трети махат с клонки, четвърти хвърлят дрехи наляво-надясно. Ако вие сте осле, което за първи път влиза в такава суматоха и някой ви е възседнал, ми, аз бих луднал, не знам за вас, освен ако царя на царете и господа на господарите не е седнал върху тебе. Той, който е цар на мира. И в каквато и ситуация да се намираш, ти дава мир в твоя живот. В Евангелието на Йоан ни се казва, че учениците са като шашнати, когато се вижда това нещо. Дори казва така, това е Йоан 12 глава, учениците му отначало не разбираха какво става, а когато Исус се прослави, тогава си спомниха, че това беше писано за Него и че това направиха за Него. Оказва се, че всичко това, което става, е част от един невероятен Божи план, пророкуван поне 600 години преди идването на Христос. Захария 9 глава казва: «Радвай се много, Сионова дъще, възклицавай, Йерусалимска дъще, ето твоя цар иде при тебе, той е праведен, спасява, кротък и възседнал на осел, да, на осле, рожба на ослица». И това е първата картина. Исус слиза с ослето, хората се радват, хората се надяват. И ако знаем причината на написването на Евангелието на Йоанна, сигурно може да се досетим, че Лука иска да каже: Теофиле, виждаш ли за какво става въпрос? Теофиле, този е царят на царете. Теофиле, той е Господ на господарите. Теофиле, ще се присъединиш ли към тази тълпа, която го прославя, възклицава и се радва и казва слава на висените и казва благословен да е царят и казва това нещо? Или, Теофиле, ти ще направиш нещо друго, както историята продължава и казва, когато се приближаваше някои фарисеи от множеството му казаха: Учителю, смъмри учениците си. И това е втората картина. Исус слиза с ослето, една група се радва и говори думи за цар, за спасение, за мир. И обаче се оказва, че в същата група има и друга група, която е срам от първата група. Те се крият. На тях не им харесва начина, по който Исус е прославен. И дори казват: смъмри учениците си. Схващаме ли втората картина, втората група хора? За едните той е царя, той е месията, той е спасителя. Другите казват: какво толкова се развълнува за той Исус? И Лука, може би, описвайки историята по този начин, казва на Теофил: Теофиле, виждаш ли сега какво е? Коя от двете групи ще си ти? До сега аз съм ти изявил благата вест и ти показвам и сега в триумфалното влизане в Йерусалим, че Исус е царят, че той има власт да командва, че той има власт да каквото каже да става, че той знае това, което ще стане. И има хора, които му вярват, но Теофиле, има и друга хора. Друга група хора, които ги е срам от тия, които хвалят Бога. Има ли сте момент в вашия живот, когато си казвате: той тук много емоционално взе да хвали Господа? Има ли сте такива моменти? Горе-долу това е ситуацията. Крещат, викат, хвърлят дрехите си, веят палмови клонки. Това е празненство, това е радост за тия хора. И изведнъж идват и ни казват: о, това е много емоционално. Аз не искам
така, то ме обижда, кара ме да се чувствам неудобно, затова Исус се смамри. Смамри ги те. Какво са развикали, какво са разпляскали, какво правят? Имаме ли такива моменти някой път в църква? Някой изведнъж се разпляска на някоя песен и половината глави почва да огледат осъдително. Един вид, той пък какво се е разпляскал тук? Ние сме в църква. Си в Божието присъствие. Помните ли една подобна случка? Давид приема Господния ковчег в Йерусалим, ще го вкарва и Давид почва да танцува пред ковчега. Най-вероятно е бил с долната част на дрехите си, т.е. горницата е била махната. И неговата съпруга му казва, днеска видях един лут да танцува. Давид каза, аз танцувам, аз се радвам, ама в Господа. И възможно ли някой път, тая история не случайно е записана така. Между другото, всеки път, когато съм гледал в църква тази сценка да е изиграна, винаги се пропуска синята част. Някой от фарисеите от множеството казаха, накара учениците да млъхнат. И сега знам защо. Защото и аз го изпитвам в моя си живот. И аз имам понякога такива мисли. Защото това го живеем постоянно. Нещо не е като хората, нещо не е както трябва да бъде, нещо не е, нещо не е, нещо не е. Изведнъж аз повече в тази църква няма да ходя. Аз повече с той няма да се събирам. Нищо ми е брат Господа, че Исус е умрял за неговите работи, но той е много емоционален. Сега, искам да обърна внимание. В някои църкви стават глупости. Вярно е това нещо. Но говоря за друго. За искрена прослава към Господа. И Лука тук казва на Теофил, казва на тебе и на мене. Заместете вашето име с името на Теофил. Теофиле, виждаш ли как е приет Исус? Едни се радват, когато той се открива като цар. Други казват, какво толкова? Кой е той? Интересното в цялата тази история, ако обръщи внимание, Исус не се хвали, не се гордее, той идва скромен, смирен, седнал на осле, рожба на ослица, а хората около него се радват. Тоест Исус не прави нищо с думи, с жестове, с такива работи, но нещата, които върши чрез това влизане, говорят много неща. Първо, че той има царска власт. Неоседлано животно, така малко трудно би се оседлало и би кротнуло в такава ситуация. На положителни и отрицателни емоции. Едните крещат, викат, клонки, дрехи, трети пък почват да се карат. Те животните някой път, знаете, усещат, когато има напрежение. И това магаренце стои кротко и кротко, защото е възседнато от царя на царете. От този, който е нашия мир. И може би ние имаме нужда от такъв спасител. Сред суматохата на твоя и на моя живот, сред греховете, които ни така лесно сплитат, сред страстите и нещата, които постоянно ни дърпат далече от Бога, осъзнавайки, че сме грешни, че сме виновни и че заслужаваме наказание, на нас ни трябва спасител, който е кротък, който е благ, който е смирен. Защото на такъв ти можеш да възложиш всяка грижа. Всеки грях. Всяка битка. Защото той казва, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени. И това не означава, че ти много се трудиш и си отруден и си обременен, защото много проблеми имаш в живота. Ами говори, когато имаш личен проблем въз основа на грях. Грехът е бреме, което едвам носим. Исус казва, стига влачи, ела при мене, изповядай го, възложи всяка грижа на мене и аз ще се погрижа за тебе. Та е цар, който е кротък, който е смирен, който има власт, който е силен, но и друг вид цар.
който има силата да казва простено ти е. Спомните си, това беше една от най-големите, най-първите конфронтации, които Исус имаше с фарисеите. Докараха паралитика, разбиха покрива, най-вероятно на къщата на Петър и го спуснаха. Исус казва, синко, прощавате се греховете, и уния, които бяха около него, религиозните водачи, които познават Бога, казват, че кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус каза, кое е по-лесно да кажа, стани, вземи постелката си и ходи, или прощават ти се греховете. Кое е по-лесно да се каже? Разбира се, че прощават ти се греховете. Идея си нямаш дали на този човек му е простено или не е простено. Ние така виждаме лъжливи проповедници. А, утре си изцерен, прощават ти се греховете, това прави, онова прави. Ти идея си нямаш как става, другите нямат как да вижда, това е духовно измерение. Но Исус казва, за да ви докажа, че когато кажа прощават ти се греховете реалност, искам да ви кажа, че моята дума е също толкова силна и казвам, стани, вдигни постелката си и ходи. И човека стана. И ония се смаяха. Защото той не говори празни приказки. Той е цар, който е кротък, той е цар, който е смирен, той е цар, който понася твоя, моя грях, моята тегота, но той е велик цар, който може да прощава, който може да спасява, който може, казва словото, да ни приведе от царството на тъмнината в царството на светлината на своя възлюбен син. Такъв цар е Исус Христос. Та Лука казва, Теофиле, разбираш ли какво искам да ти кажа, Теофиле? Той не е само да ми е по-добре, да съм по-здрав, да съм по-силен. Той е да те спаси, Теофиле. Той идва да умре за тебе, Теофиле. Той идва кротък, смирен, възседнал на осле, което по това време било символ на мир. Ако дойде с кон, особено черен, означава война, ще срина града. Ако дойде с кон, който е бял, това означава аз ви покорявам. Това са били символите по това време. Александър Македонски много ги е използвал. Исус идва на магаре, смирен, кротък. И въпреки това е най-силният. И тук ние виждаме красотата на Божията сила в твой и в моя живот, дори в тая история. Че Бог в твоя живот идва кротък и смирен. И иска да се изследваш. И да видиш, има ли грях в тебе. И ако има, не се крий, а го изповядай. Защото той е кротък и смирен, но и силен. И да прощава, и да изчисти, и да обнови. Такъв ви цар е Христос. Да виждаме двете картини. Исус излиза към Ерусалим. Едната група се радва. Изведнъж втората картина и се оказва, че не всички в тая група се радват. Част от тия казват, на мене не ми е удобно как той те прославя. Накарай го да млъкне. Кажи му да престане. И коя от двете групи си ти? Защото историята продължава, че като се приближи и видя града, плака за него. И тук думата плаче не е сантиментална някаква сълзица да излезе. По-скоро преводът е ридае. Наистина плач, деца вика от сърце, от вътрешностите, някаква мъка има в Исус Христос. Ех, Ерусалиме, Ерусалиме, ако ти бе познал поне в този ден, това, което служи за мира ти. Но сега това е скрито от очите ти. Колко пъти Исус беше в Ерусалим? От малък шашна библейските учители по това време. Спомнете си. Ходиха да го търсят родителите му, той беше в храма и всички се чудиха и се маяха как на такава възраст той знае словото така добре и задаваше въпроси и отговаряше. Колко пъти беше в Ерусалим и изцеряваше, и чудеса правеше. Евангелията са пълни с това нещо. Исус казва, Ерусалиме, Ерусалиме.
Три години и половина ставаше това, което служи за мира ти. Но ти го отхвърли. Беше много зает, беше много припрян, беше много отнесен, беше много, каквото и да искате, кажете, Иерусалим, Иерусалим. И сега вече се скрива от очите ти, защото Иерусалим вече няма втори шанс. И ние знаем, 40 години по-късно, Иерусалим е сринат с земята. Храмът е унищожен до ден днешен. Та Исус казва това нещо. Между другото, знаете ли, че на подобното място, може би същото място, където е бил Исус и изговаря тия думи, преди може би 1000 години цар Давид изговаря подобни думи, защото неговия син Авесалом се вдига на бунт срещу баща си и повлича голяма част от народа. Накрая бунта е разбит, Авесалом е умрял, но Давид грубо на това място преживява още една криза. Народа е против него и собственото му семейство е против него и Давид отново плаче и плаче. Между другото, Евангелието на Лука, спомняте ли си как започва с това послание на ангелите, които се явиха на овчарите? Помните ли какви бяха думите на ангелите? Слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в които е неговото благоволение. Обърнете внимание тук какъв е вика на учениците. Мир на небето. Евангелието започва с мир на земята. Началото на края, началото на Страстната седмица е мир на небето. И хората осъзнават, че помежду си няма да го има този мир, но тук може би учениците, осъзнавайки какво става, си казват, възможно ли е да имаме мир с небето? Да се помириме между Бог и нас. Възможно ли е да има това нещо? Възможно ли е да има такава надежда в живота? Възможно ли е чрез този цар, който извърши толкова велики дела, който е благословен от Бог, заради него да имаме мир с небето? Защото ангелите казаха за мирът на земята в началото. Исус казва точно тия думи. Трагедията на Иерусалим в този ден е точно това. Че това, което носеше мир на Иерусалим от небето, Иерусалим го отхвърли. Много нека прочетеме думите. Ех, ако ти бе познал в този ден това, което служи за мира ти, но сега това е скрито от очите ти. Пред тези хора мъртви бяха съживявани. С Лазар дори си спомнете, понеже след като Исус съживи Лазар, много хора повярваха в него и те се надумаха да убият и Лазар, и Исус. Те знаят какво става. В Евангелието на Йоанна се казва, този ще повлече цялата тълпа пред него. Никодим отиде при Исус и каза, ние знаем, че си от небето пратен. Та не е било нещо, което те не са осъзнавали. Обаче нещо им е пречило. На фарисеите им пречеше, какво толкова се радваш на тоя, на магария? Стига си крещял, стига си викал, ще ядосаш римляните. Пътекът се ядосат, става лошо. Какви са тези емоции, каква е тая радост около този Исус? Между другото, имате ли такива моменти с хората около вас? Аз миналата година с един от нашите съседи му казвам, Христос възкресе и отговора му, знаете ли какъв е? А, кой знае? Това е, какво толкова си се нарадвал, кой знае? Онзи ден, в миналата седмица в кабинета,
Една жена беше и много страда, много страда. Викам, нали знаеш къде отиваш? Какво се притесняваш? Тя не вярваща. И тя вика, ами не знам къде отивам. Викам, дай да ти кажа. Ама някой върнал ли се оттам? Викам, да. Кой? Викам, Исус Христос. А! Какво е това вълнение около Исус? Какво толкова си се нарадвал? Не мога да разбера тая работа. И това, мили приятели, се нарича духовна слепота. Пред тебе Бог изявява Христос като цар, Бог го изявява като спасител, Бог го изявява чрез много чудеса, знамения и думи, които говори, така казват апостолите, той ви бе изявен, че е Господ, че е цар, че е спасител. И проблема е, че ако ти останеш сляп и си кажеш, нищо не виждам, нищо специално няма тук за мене, следващите думи стават лоши. Защото ще настанат за тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат валове около тебе, ще те обсъдят. С две думи, града няма да го има. Няма да ти има вече. Няма да оставят в тебе камък върху камък. Причината коя е? Защото не разпозна времето, когато беше посетен. Ерусалиме, Ерусалиме. Йоанна 1 глава говори същото нещо, само че от духовна гледна точка. Той беше в света, света чрез него стана, но светът не го позна. При своите си дойде, но своите не го приеха. Между другото, спомняте ли си, на това място беше ситуацията с Давид, който плачеше за своя син, семейството му против Давид, народът тръгна против Давид, накрая умира сина му и Давид казва, Авесаломе, сине мой, Авесаломе, сине мой, сине мой. Не разпозна времето, когато можеше да има мир между тебе и мене. И умря. Мили братко и сестро, днеска Исус може би плаче за тебе. Казанлък, Казанлък. София, София. Пловдив, Пловдив. Иване, Иване. Марио, Марио. Как не позна времето, в което беше посетен? Защото това време беше нагласено да ти носи мир. Колко чудеса видя да стават в живота ти. Колко невероятни неща видя да стават. Колко пъти Господ ти помогна. Колко пъти Господ не те остави, въпреки че всички другите изоставиха. Колко пъти, колко пъти, колко пъти. И ти продължаваш да отблъскваш, защото казваш, аз нямам време, аз съм много зает. Знаете ли, казват някои хора, аз съм религиозен. И самите казват, че аз нямам нищо общо с Исус, защото съм религиозен. Някои казват, късно е вече за мене, чедо, остарях. Други казват, о, аз просто нямам време. Трети казват, не мога изобщо да се промена. Четвърти казват, още ми е рано. Чакай да си поживея малко. Още съм на 15, 30, 40, 50. Ще кажеш, че ние ще знаем, че ще живеем до 100. Ама ми е рано, ама ми е рано. И всеки от нас си мисли, чакам до последния момент, последния дъх, когато преди да издъхна, мога да кажа, Господи, прости ме, ама ще имаш ли последен дъх? Но ако е в най-голямата ти радост, ако е в момент, който правиш грях, акълът ти изобщо не е към Господа. Исус го знам. Той ми е приятел, Той отговаря на молитвите ми и Той е изцерител. Дама Лука пита тебе, както и Теофил, Господ ли ти е? Цар ли е на твоето сърце? Ще донесе ли спасение в живота ти? Или само изцерение и само благословение? Спасение. Спасение. Защото цяла вечност ще си с Него или цяла вечност ще си без Него.
Апостол Павел казва на едно място: днес е спасителен ден. Мили братко и сестро, може би е момент днеска да чуем тия думи: служете си вашето име. Георги, Георги, аз сложа моето. Толкова благословения, толкова грижи, толкова посещения, толкова окуражения, толкова съвременно, толкова проповеди, толкова песни с хубав. По всякакъв възможен начин Господ те е обгрижил, мили братко и сестро. Не може копче да кажеш, че не знаеш, не разбираш. Може да кажеш, че не вярваш, да. Но проблема е, че Исус казва: не разпознаваш времето, когато беше посветен, защото това време служи да има мир в живота ти, а не разруха. Защото се оказва, че когато отхвърлиш Исус, единственото, което идва и го виждаме, е разруха. От твоя живот камък върху камък няма да остане. Защо? Защото в този момент, в момента, в който отхвърляш Исус, ти отиваш в присъствието на Сатана. А той има една цел. Да заколи, да убие и да разруши. Камък върху камък няма да остане в живота ти. Ще те води по всякакви пристрастявания, ще се мислиш, че си добре, страничните хора ще гледат и ушки им ще подиграват, ще те хвалят, но всъщност ще те окайват. Исус, редае за тебе днеска. Може би днеска за тебе, мили братко и сестро, е ден за спасение. Ден, в който да кажеш: стига вече с моите работи, искам да живея и да следвам Господа. Днеска е спасителният ден за мене. 28 април, Цветница. Ерусалиме, Ерусалиме. Ако бе познал това, което носи мир в живота ти, ако бе разбрал кога бе посетен, и това не е просто някакъв късмет, който ти се е случил, някаква случайност, ами Господ е излял водопади от благословение и наслада в живота ти. И ти да кажеш: зает съм, нямам време, религиозен съм, още ми е рано, не мога да се променя, такъв съм си. Днеска Исус плаче за тебе, мили братко и сестро. Моля те, ако не си, приеми го за Господ и Спасител. Щото алтернативата е: камък върху камък няма да остане в живота ти. Сатана ще те разкатае и тебе, и дума ти. Той е унищожител. Исус е дърводелеца. Той може да оправи изчупеното и кривото и да го възстанови. Та ви моля, мили брати и сестри, през тази седмица прекарвайте време в четене на всеки един от дните, какво има. Не е много текста. Историята е и позната. И молитвата ми и вашата молитва да бъде наистина едно време, в което да предадете живота си на Бог. Да осъзнаете какво е направил за теб. Да няма нужда Исус да плаче за вас, че се изтърва момента. Много ви моля, мили братя и сестри. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, Господи, благодарим Те за Твоето Слово. Моля Те, нека нашия дом, нашия живот да бъде витания. Мястото, където си обичан, и мястото, където Ти обичаш да отсядаш. Господи, в моментите, когато откриваш Твоята царственост и величие чрез Словото, чрез лично откровение, чрез общението с братя и сестри, Татко, нека сме от тия, които да Те прославяме с цяло гърло, а не от уния, които да се срамуват от Тебе. И накрая, Господи, отвори сърцата ни.
да познаем времето, когато сме били посетени. И това време, което носи мир. А не да се закоравяваме. Защото, Господи, това закоравяване ще донесе разруха в живота ни. Молим Те, Господи, благодаря Ти за всичко, което правиш за нас. В името на Исус помолих това. Амин.